Защото как иначе да наречем държава, която изнася златото, храната и младите си хора, в замяна внася боклук? Нарича се колония такава държава, така се нарича. И най-наглото в цялата ситуация обаче не е това. Най-наглото е, че за последните 5 години от 2017 година насам правителството на САЩ е похарчило почти 100 милиона лева за насаждане на антируска и проамериканска пропаганда в България, като за целта тези пари са дадени на медии и така наречени граждански организации, създаващи исканата от поръчителите от Вашингтон подходяща медийна информационна среда в нашата родина. И сега тези платени от чужда държава, чужди агенти, наричат нас, свободните 358 000 българи, с поредица от обидни прозвища и епитети.